Здравейте хора, аз съм Gangsta TV и днес ще играем Agar.io. Agar.io. И аз съм изпълнителя и днес играем Agar.io с моя Приятел. приятел Синсърти. Аз започвам. Аз започнах вече. И аз. Къде сте, бе? Не се виждам. Как се пишеш ти? Аз никой не виждам. Има някаква Дантин, Джамбо. Тур, майде. Бегай, не, махни са ти. Ти как се пишеш, бе? Сън. Безсмислено име. Ти? Gangsta TV. Сън не мога да намеря. Тук някакъв се пише полска кучка. Умерено зле. Как се пише? Той се пише полска кучка. Лъжако. И сега излиза кома излага. Шегувам се. Пише са полска. Г. Някакъв се пише г. Ще изям г. Аз ще го изям. Той ще иде мене. Полент. Полска кучка. Дани? Да. Ти си полска кучка. Не знам. Майко, какъв е този? Аз се давам част на някакъв. Изядаха ма. Искам да едиш сетим място. Искам да се сетим. На 10-то място е някакъв лоузър. Някакъв... не ще пич. Да не ти дадаха част. Да. Браво, късметлия. Ти на кое място си, бе? Темата няма никъде. Не съм. Ти не съществуваш. Как ще ме изде така, бе, ба, тъпото е? Не се намирам. Пък. Ерикил. Да, не искай да снимаме тия поста на пък мерики. Сън. Сън на първо. Ей, Джаков с монах. Ще ви дава с мигано. Не, махни само кой хулиган. Хулигански тапак. Коте. А някакъв се пише на Поли. Тук някаква се пише Мими Поланд. Мими Полша. Не, искам да идам Мими Полша. Мими Полша. А някакъв се казва Наполи. На Наполи. Аз искам да идам Мими Полша. Мими Полша, толкова си вкусничка. Смисъл? Мими Полша, аз ще идам. Не. Някаква тук. Махни само това хулиган. Не махни това. Хулиган. Бакън. И канбак изон. Протим. Я да видим къв си протим. Изядаха ми точки. Фък. Нека. Нека бе, пък на тебе и ти яди точки. Ти си същия хулиган. Хулигански тапак. Махни тацата бие. Ти колко скор си бе? Аз съм 70 скор. И
аз съм толкова. Браво, бе. Тук е някакъв даламп в магони. А някакъв се пише Джумбо. Да, бе, тук има някакъв джамбо. Да, има и някакъв Мене ме изядоха без причина. Не бяхте мален. Що бе? Що бе? UFC искам. Човек, ти като почваш игра на какво играеш? На FFA, на FFA, на Teams, на Експериментал или на Парти? FFA. Да, и аз на него играя. Аре, почвам. Колко съм голям. Ти си слаб и голям. Колко съм голям. Човек, тук някакъв се пише с бриджа. Login with Facebook. Я, ще се логин. Play. Аз съм гекс. С бриджа. Ето с бриджа пак. Толкова съм Джакоб голям. с монах е на 6-то място. Джакоб с монах. Can watch me. Can watch me, май дяден. Някакъв се риба. Кога ще спираме клипа? О, Аре, оня клип, на 10-то място. оня клип, дето го качваме сега в YouTube е на 41%. Гърю. Контактинг. Аре бе, high want shooting. Аз поводя. Спасо те намажа. Хайде Толкова да съм бягам по плажа. голям. Хора, ако искате да се свържете с мене, просто пишете долу в коментарите, че искате да играете с мене. Само това. И аз ще го прочета. И ще видим. Когато стане, стане. На мене ми изписа connecting и ми спря. На тебе спря ли ти? Не. На мене да. О, аз съм втори левел. Човек! Ко? Знаеш ко? Станах втори левел и вече ми сложи снимка на това на топченцето, което съм. Аз вече съм луна. Деди, аз съм. О, да. Трети левел. Аз съм трети левел. Спринтел. Човек, аз съм трети левел. Лапка е. Не знам. Дадах Няма някакво ли нещо. Второ вече на 10-то място. Дадаха ми някакво нещо М по 3 и сега ще се го използвам. Аз съм супер голям. О, знаеш какъв голям ма пусна, бе. И аз съм голям. Мене ма пусна голям, като се купих той нещо. Мама! Дай беше много. Как си ударих крака толкова мърморя го пак. Дескам пак изолам. Аз ли? Човек, аз както седя и точките ми се зареждат. Стават все по-големи. И на колко скорости? 60. Аз съм и 470. Колко? 470? Да. Фък! Как се пишеш? Съм. Бати, големият си, бе. Декебал. Декебал. Хаха, нека. Тук някак се пише Декебал. Къде е света? Тук има някакъв много голям. Това е първия. На първо място, дето е. Скамбакизон. Аз му дадах точките ми, той стана по-голям от мене и ма изяди. Фък! Да. Нима? Да, изяди ма. Играя Агарио. Агарио. The Scumbag is on! Той ме уби. О, пусна ме на 54 точки.
Ти колко точки си, бе? И 488. Беч! Как я Да. деше, бе? Ти се лутве. Много са добър. Аз кога не съм играла Гарио, аз съм на поне 70 586. И все още не съм... Искам Таня! Искаш Таня? Коя е тъс, бе? Мърси. Искам Бакизон. Абе, защо не ми дава да го изям? Искам го изям. Той ме изяде. Не ме изял. Давай, яш. Ще се кучка. Дино. Бягай. Съединявайте се. Искам да се съединя. Дани, как се съединява? Дани! Не, ще ме иде. Дани, как се съединява? Ето.